Бих казала, че традиционно парите за болници в Старозагорска област не достигат. Погледнато така, съвсем в исторически план, така както се определят и лимитите на исторически принцип, ние традиционно си имаме надработена над договорената дейност, защото Стара Загора и областта е добре окомплектована с лечебни заведения за болнична помощ, добри специалисти. Търсени сме и от съседни области. Около 20% винаги е процента на хората извън нашата област. Така че ние винаги около 300 хиляди, винаги бих казал, между 250 и 300 хиляди са парите, които не ни достигат месечно да се разплатим изцяло с лечебните заведения. Бих казала, че ако няма лимити, може би това ще нарасне до половин милион, до 500 хиляди, защото част от лечебните заведения, знаейки, че тази дейност де юре е изпълнена, но де факто не е дължима, защото по нормативна база се ограничават своята дейност, защото в крайна сметка те трупат дългове и за това, че реалната дейност, която се извършва в Старозагорска област, надхвърля това, което се заплаща. Към кои лечебни заведения са най-много неразплатените средства от регионалната здравноосигурителна каса за надлимитни дейности? Най-много трупам Балтракия като започващо мощно лечебно заведение, но Киркович също има дългове, Берое. Двата центъра на извънболнична помощ, които са очните центрове, имаме добри специалисти, както доктор Трошев, така доктор Джелепов, и двата работят също над лимитите. Павел Баня ни създава доста сериозни проблеми, защото също е предпочитан база за лечение и рехабилитация, не само, както каза, с възрастните хора за почивка. И хем ограничаваме достъпа на хората, хем всеки ден отговаряме защо не са удовлетворени желанията. Общинските болници също са така затруднени, защото за тях процента на парите в общото за Стара Загора е по-малък, но за самата болница никак не е малко, нито за Казанлък специално, нали, Черпан. Трупайки дългове, те нямат никакво друго финансиране и това съвсем затруднява тяхната дейност. Обмисля се промяна на методиката за месеците април и май. Бюджетът на НЗОК за тази година е по-гъвкав, коментира доктор Славка Йорданова. Надявам се това да доведе до спокойствие в системата през годината, заяви още директорът на РЗОК Стара Загора.